знаешь. Перестишь, пиши. Те са правят кошти за да лака чушко така. Стига, пале. Моля, стига, бе, Панчо, бе, отивам да моля ти се, бе. Дай се спала с тебе, аз казвам, те цяло ще побъркам, ще побъркам. Направо ще има пидорасти и ще има тук, направите на... Дай, стига си, плачеш. Стига, бе. Ай, стига. Аз казвам, тебе, ще стана аз тебе културист. Аз тебе ще направя културист ще направя тебе. Аз ще направя космонавт ще направя тебе. Ще направя костюмка нинджа ще направя тебе. Стига, Аз как бе, Панчо, стига, бе. Айде се лигай. Ай, почва правиш лицеви опори. Почва правиш лицеви опори. Не мога да правя лицеви опори. Мога да клякам. Клякай, те как ще клякаш. Клякай, аз ще направите на такова. Клякай, стига се. Панчо, да боляма глава, съм вътре, полеза секунда, бе, Панчо. Не заболя начало, да пуши глава, другото, не заболя главата. Тук ще ме правиш така, аз не се чуя главата. Ти ми сложи ръката на мандрагулите си. Ай, че се гари като червеш, такова направя тук. Сега ще стане интересно вкъща, аз така, бабра. Ще направя криш и направя тук, че защото сега горе, което аз говоря. Аз говоря, ти си направо чисто кухалейка, сега така. Ти си кухалейка си, бе. Кажи ми, от кой разбираш сега? Кажи ми, от кой разбираш? Питам те, кой е първи български президент, ми кажи? Желев. Кой? Той не знае кой е първи български президент? Седна тук да ми спори. Ти от икономика не разбираш, от биология не разбираш, от микробиолярна математика и микроистория не разбираш, от тези наука разбираш да ми говори глупости. Моля ти много разбираш, да. Питам те, искам, аз не разбирам, аз не съм от гълъба, аз се разбирам. Знаеш, колко неща знам. Аз имам толкова богат речник имам. Повече знам, думи знам, всички знам. Цялата азбука знам. Умножението, таблица за умножение знам от така малък. Ай, питам те една буква да ми кажеш, една буква. Б. Глупости. Той аз му казвам една буква, той ми казва А. И как ще А, Б. Ще побъркам, аз така. Ще имам да мине, стига се лега, не? Аз така ще сипя живота, ще сипя. Защото, питам те, сега ще питам, кой е първият президент на Хондурас, ми кажи. На Хондурас първият президент, ми кажи. Като толкова стечен. Аз не съм стечен, ти знаеш. Кажи, кой е на Хондурас, ми кажи. Защото той много пече, все много аз съм тук господаря на тайка, ще казвам ти. Аз съм тук коча, преди си опорни една. Не мога да правя, мога да клякам. Той не мога да клякам. Той не мога да клякам, тук ми се прави, така ми прави. Кой прави ти да чуке така? И толкова мога. Ти си като гнида, бе. Той не са облякане като бе. Какво ще да направи? Ти прещаш да изтеля, че... Смачи, ще казвам, че се случи. Ако ще бъде тази ръка, няма да. Ай, напред така. Кажи, що правиш така? Що правиш така сега? Така, той пак прави така. Май брадър, моля ти се, май брадър. Кой брадър? Що си кажа? Кажи, кой е президент на Хондурас? Кой е президент? Или като знаеш какво правиш тази къща. Те сте избрали тебе, значи те първо питат хората кой е президент на Хондурас и тогава вземат къща. Той не знае кой е президент, го вземе в къща. Добре, ти кажи кой е. Аз знам, президента на Хондурас е на Анастасия Моздар Шоли Мартушет. Обаче, аз се питам тебе, кой е президент на Хондурас? Какво се фаща за главата? Не заболява главата, ти не спираш да приказваш. Тук ме дойде. Ти ще аз и също направя културист. Ай се покажи, така напред. Питам за кой ти каза да правиш така? Кой ти каза да направиш така? Ти ми каза така да направя. Гледай ти глупости, ще има пидорасти. Аз тук ще направя клиент. Така ли живота интереса? Защото ме не някакви това искам да направиш. Първата ще му хвана. Съди ме да направиш да сега почава. Няма как да ми е глупости, тогава съм ти приятел. Сега само това. Фани, така напред. Още ай сега, фани, още път така. Ще ме правиш. Питам те, ти какво правиш тук? Още една призеш студентка. Да не пълно така къща с и да те ми гад пасо, ти ще гониш. Що ще ме гоните мен? Говори, май, брадър, Президент! Пацо, президент! Кой е Пацо? Това е просто да го съда. Говори, май, брадър, О, май брадър, моля ти се махни, моля тук, моля ти махни, май брадър. Мъка, но се ли гай той е дъщо, да бак ти Лакни бе, ти че? Имитатора с имитатора. Имахте тайни мисии. Ти, Пенюго, имаше тайна мисийка. Мисията ти е успешна. Май брадър ти подарява операция по присаждане на сиамски близнак. Оперен певец. Да,
Сега ще ми летиш с време хеликоптер, ще ми летиш. Пацо, твоята мисия беше да заблудиш майка си, че не си най-тъпото парче в гълъбата. Обаче бащата се отсъмни, така че мисията ти е неуспешна. Аз сега, какво да кажа? От тая къща... Често много да разде. Какво омо? Сега ще трябва да цигаш гълъбите към Гълъбово. Към Гълъбово. Пак какво да ще го прави, разбиш? Разбира да го прави нещо, после да поискаш с... Сега тук... Това сега тук... Направо, аз гълъба ще ме раздаса като плажа, вече ще ме раздаса. Какво ще да кажеш? Не мога да разбера. Не знае кой президент на Хондурас, но тук да не... Омо. Обаче, бай, брадър, Чакай, тук нещо му е падало. Не се държат хората. Не се държат... Дай ми дъпките, дай ми дъпките. Обаче, бай, брадър, е строг, но за сметка на това алчен. Зато ще даде още една последна 149 527,3 тайна мисия. Няма проблем, бе, аз съм готов всичко, защото аз съм играч, аз не съм като някакъв номинираха. Новата си мисия е да направиш една хубава тутурупка на бай брадър, без той да разбере. Аз съм готов всичко, откажеш това, аз съм готов, защото да играя, все пак съм спортист, съм готов да пече, да... Евала, бе, Чупил, ай сега гледай ексклюзивни кадри от операцията на носа и забича на Пеню. Искаме да ви уверим, че за снетия бай брадър нито един пеню не е пострадал.